искам. И така, здравейте. Започваме на четвъртия епизод от поредицата на менеджер мод с отбора на Ливърпул. Извинявам се, че гласа ми може да е малко прегръкнал, но съм малко болен. Гърло ме боли малко. И сега имаме матч срещу Манчестър Юнайтед, който ще бъде много труден матч. Виждате на World Class ще си играе той и ще видим какво ще стане. И така, ето ни на нашият Anfield. Дани Уелбек днес ще направи... Днес е титуляр и е срещу бивши си отбор Manchester United, където се надяваме да се представим добре. И ето че повеждаме в резултата на World Class в 8-та минута Уилфред Заха вкарва своя гол. Хубав гол. Ето отново. Тук прекрасно премина през един играч, успя да стреля с по-слабия си яв крак и вкарва. Доста пасивен вратарят на Манчестър Юнайтед Давид Де Хия в тази ситуация. Тук възможно за Манчестър Юнайтед имаше в 18-та минута, където нищо не се получи, след което обаче грешка на Пепе Рейна и възможно за Руни да го накаже, прави го 1-1 в 20-та минута след тази много груба грешка на Пепе Рейна. И резултатът е изравнен в 20-та минута. Добър матч с Бой се получава в този момент. Ето отново. Прекрасен пас към Уейн Руни и да. И сега отново възможност имаха тук в 33-та минута, където опит за странична ножица. Нищо не се получи. Възможност за контратака имахме. Която премина през Заха. Към Уелбек отново нищо не се получи. И ето че пълен обрат. Ни прави Робин Ван Перси в 38-та минута за 1-2 за Манчестър Юнайтед. Не можете да видите гол тук. Аубамеянг имаше прекрасна възможност тук, той пропуска. Тук сам също вратаря бе Аубамеянг, но той пропусна. И сега отново възможност тук свършва първото по време, 1-2 за червените дяволи. И ето че невероятен пропуск на Робин Ван Перси тук. Погледнете само какъв пропуск. Вместо да вкара, той е изкарал. Нечовешки пропуск на Перси. Но след което от подобна ситуация, Чичерито бележи за 1-3. И своя край на надеждите ни за нещо това двубой. Ван Перси, след което се реваншира в 90-та минута и пълен разгром 1-4. Ето отново. Просто защитата ни няма и край на матча 1-4 падаме от Юнайтед. Виждате статистиката. 7 удара от наша, 4 точни. Започваме втория матч от този епизод срещу Норич Сити. И ето че повеждаме 40-та минута, Дани Уелбек карва отново. Започва да се превръща ключова фигура Дани Уелбек след грешката, която направихме след подаването на Луис Суарес. Дани Уелбек стана много ключова фигура. Прекрасен гол отново. И ето че тук отново възможност пред Аубамеянг в добавеното време на първото време, но пропуск за Аубамеянг не е в най-добрата си форма. Аубамеянг направи доста ключови пропуски, където можехме да измъкнем нещо, но нищо. Сега Заха с стоката, опитва и стел той. Много фудър мисля, че тук. Точно така. Жесе Родригес и нощта на Реал Мадрид ще го изпълни, центрираме, никакви проблеми за защита на канарщата. И възможност пред тази контратака, която минава през с Стив Морисън. Да, край на първото по време. 1-0 в полза на Ливърпул. И ето че Дани Уелбек прави 2-0 в 51-та минута след фамозен гол. Сега ще го видите. Ето го и голът. Тук подаване и с топовен изстрел Дани Уелбек вкарва. Тук смяна ще бъде извършена, мисля, че в нашия състав. И в съставът на Norwich City. Да, ето че тук Norwich City връщат на попадение. Така завърши матча, 1-2 побеждаваме. Дани Уелбек играч на матча. Статистиката, виждате 16 удара, 13 точни. Добра статистика, още по-добра за Norwich. 3 удара, 2 точни и 1 гол. И започваме и третия матч, който е срещу Stoke City.
домакини сме, надявам се представя добре срещу Столк. Тук възможности имаха, където Питер Крал ще центрира, след което Чарли Адам, бивши играч на нашия тим, не успя да се възползва. Тук отново имаше някакво положение. Жесе Родригес, тук опитахме някаква атака отново. Заха, изведе на скорост Жесе Родригес, между време на Челси повежат ножица с 2 на 0. И ето, че тук е една доста лоша новина. Даниел Бек се контузи. Прекалено лоша новина, не знам коя пуснем. Аубамеянг ще го сваляме на върха на атаката, мисля, че точно така. Даниел Бек, на него място трябва да вкараме някой. И това ще бъде Рахим Стърлинг. Да, но успее да изостри регията Рахим Стърлинг. Тук обаче прекрасно положение имаха пред Столк. Невероятен пропуск на Питер Крауч. Там също вратарят на... срещу нашата ПП Арена и край на първото по време. 0 на 0 завършва. То. Сега възможности имахме тук в 52-та минута, където Джо Алън имаше прекрасна възможност да трябва да го направи. И след което се добрахме до Голфудър. Отново възможност за нашата Ливърпул. Заха, центриране удар на Рахим Стърлинг и ето, че повеждаме след доста добър гол на Рахим Стърлинг. Прекрасно центриране тук. Още по-добре е овладяна топка и удар. Сега възможност имаха Столк Сити. Отново пропуск на Питър Крауч. Отново възможност за Столк, поредната. Този път прекрасно изработи топката Питър Крауч. Какво се случи тук? Само късмета тук попречи на Столк да отбележат. Нямаха късмет просто това в този матч. И ги продължаваме с 1 на 0. Това беше всичко в този епизод. И чао!